карали девица на Road Glide и моята жена, тя днеска ми вика, той реално ще е моя, просто ти ще ми бъдеш личен шофьор. Ми вика, защото вика съм го заземил, вика много се хлъзга, нямам подходящи гуми. Разбирате ли ме какво ви питам? Вие на колко години сте, Маринет? 19 съм, викам. Абсурд да си заземя мотора, никога няма стане това нещо. Красотата е. Аз избирам да бъда щастлив, избирам да бъда тука, избирам да бъда усмихнат, избирам да работя. Здравейте на всички, добре дошли в поредния мотовлог на Emilio Bad Company. В това видео просто ще го разходя из околните райони на място, където аз живея. 2024 година е все още или 2020? Майко, аз не знам коя година сме. Тя го да работа. Леле! 2025 ли сме? Тя го да работа. Мале! Така, силно започваме мотовлога. Опа, здрасти, братчето ми. Но това няма значение, коя година сме. Важното е, че е ноември месеца го знам. Датата също няма знам, или първи, или втори, или трети сме нещо такова, само знам, че е неделя. Изглежда, че аз съм доста щастлив човек последно време и изобщо не се интересувам от дати, часове и от такива работи. В този ред на мисли, може би ще е интересно да кажа колко часа, почти 3. Градусите навънка са около 10-11, нещо такова. Аз съм облечен по шушликова горница, отдолу имам само тениски и отгоре имам един елек. Всъщност не ми е студено, не знам защо. Може би градусите да са повече, не знам колко са точно. Не съм много заморничав, нямам проблем с студа, търпя. Мотора ма топли също така, ето ги нашите хора. Дебеланка, виждам една дебеланка. Отпред виждам един дявол, я го видим. Това е още една дебеланка. Те не са много мотористи, ама ето. Евала на хората и те не заземяват. Вчера си говорих с едно момче, виж колко много мотористи има. Един си друг са, здрасти. Вчера си говорих с едно момче, вика да караме заедно, ама другата година. Не е вярно, господине, викам. Той лъжи, баба шегата, лъжи, викам. Колко години ви е разликата във възрастта с Стефан? Никаква, викам. Викам, защо другата година? От любопитство питам. Аз вече знам, нали, за какво стана въпрос, ама завързвам разговор. Ми вика, защото съм го заземил, вика много се хлъзга, нямам подходящи гуми. Разбирате ли ме какво ви питам? Вие на колко години сте, Маринет? 19 съм, викам. На 19? Съпругът ви Стефан на колко е? Коментът за това. Не му знам годините, викам. Ми викам, що не взеш подходящи гуми, просто няма да се хлъзга. Той вика, защото и на мен ме е много студено. Вика му причисти един кожух, брат. Не разбирам много хората, които се заземяват моторите, не мога да разбера защо си ги причиняват тези работи. За мен е с риск да обидя някой, но това е самата истина. Според мен хората, които заземяват мотори, просто не са мотористи. Карат мотори, кефят са, ама не са мотористи. Не са канал мотористи, човек. Не можеш да харесваш да обичаш да правиш нещо и да си гледаш мотора 7-8 месеца заземен в някакъв гараж, днеска да е слънчево и ти да не ходиш да караш, защото много си го заземил, много си го увил там, не знам какво си направил. Увил си му гумите и си му разкачил акумулатора и си му намазал дисковите, не знам. Аз няма да представя как се заземява мотора, изобщо няма и да имам представа никога. И ако моят мотор някога е заземен и стои на стендбай някъде в някой гараж, това означава, че с мен нещо се е случило. Абсурд! Абсурд да си заземя мотора. Никога няма да стане това нещо. Никога няма да го заземя, докато аз съм жив и здрав, това нещо няма да стане никога. Ето гледай. Как ще го пропусна това нещо, бе, човек? Абсурд! Пълен абсурд. Няма как да стане това нещо.
заземявате ли си моторите? Интересно ме да знам колко от вас са от моята кръвна група и колко не са от моята кръвна група. Така не трябва да се изразяваш в своя YouTube канал, нали? Защото всички трябва да са привилегировани, всички трябва, нали, да си политкоректен, нали така се казва? Да си политкоректен към всички, да си тактичен, но всъщност аз предпочитам да са ясни нещата. Нямам нищо напротив хората, които се заземяват моторите. Всъщност, като се замислят, това нещо не е лошо, защото хората трябва да знаят къде са тяхните граници. Така че, може би, ако нали сме малко по-така аналитични в това, което говорим, по-скоро бих подкрепил хората, които се заземяват моторите, отколкото да ги укорявам. Защото, може би, щом човека не се чувства предразположен да кара в по-лошо време, може би не трябва да го прави това нещо, не трябва да се подстрекават хората да правят неща, които не им харесват. Не е лошо човек да си оставя един аванс. Не е лошо, даже е препоръчително да си оставя един аванс, в който винаги да има възможност за реакция. Аз лично нямам притеснение от това пътя да е лош и да не става за каране и поради тази причина карам. Точно днеска е слънчево, пътя е сух, вчера валеше много, не излязах, за да не си цапа мотора, иначе бих излязъл и в дъжд. Днес искам просто да ти покажа къде живея и да се представяш, че си тук и че караш мотор. Или че се разхождаш просто с мотор. Може да не го караш, може да се возиш. Има хора, които просто се возят. Би било яко и да караш и да се возиш. Аз лично съм така, поел съм ангажимента някой ден да имаме Харли Дейвидсън на Road Glide и моята жена, тя днеска ми вика, той реално ще е моя, просто ти ще ми бъдеш личен шофьор. Викам, нямаш проблеми. I'm doomed. Така че поел съм отговорността някой ден да взема един такъв мотор на изплащане и да бъда личен шофьор на моята жена, която тя ще си притежава мотора и ще решава там на къде ще ходим, а пък аз просто ще изпълнявам. Какво да правя? Ще го преживея и аз някакси. Не знам какво да кажа, наистина мисля, че думите са излишни, страшно красиво е, обичам есента, това е любимия ми сезон. Много хора обичат лятото, обичат пролетта, много малко от нас обичат зимата, но аз съм от хората, които обичат най-много есента. Това е защото климатът е умерен, има и по-хладни дни, в които да пиеш чай, вънка да вали дъжд, а ти да се натопла вкъщи и да гледаш филми. Страшно яко занимание. Има дни, в които е слънчево, дори може да отидеш на плаж и така да изкараш една малко по-екстремна баня. Още ако има някаква минерална водичка, така да се натоплиш много добре. Същевременно може да отидеш на пикник и да изкараш един прекрасен ден с любимия човек, може да отидеш на разходка, може да караш мотор, може да правиш абсолютно всичко. Може да събереш любимите си дейности и да ги изпълняваш комплексно. Обичам есента също така, защото нямат цъфтежи. Аз съм от хората, които имат сенна хрема и не ми харесват цъфтежи и някакви такива подобни неща. Обичам красотата на есента. Това е най-романтичен сезон според мен. А тук есента е прекрасна, защото е навсякъде много зелено и същевременно много шарено. Страхотно е. Просто е страхотно. Това е истинска, оригинална, неподправена любов. Любов към природата.
тази част на Германия малко на Америка. На мен ми прилича страшно много на Америка. И на още хора им прилича на Америка, защото даже са ме питали, не съм ли в Америка. Това всъщност не е точно Германия, защото е много... В момента сме близко до холандската граница и тук в тази част на Германия хората доста така са взаимствали от Холандия. Затова е толкова красиво, тъй като има много общо с Холандия. Много ми харесва това, че абсолютно всичко е поддържано. Има тук-там някой букук, някой кенче от някой напитка, но това е много рядко. Просто там, където има хора, винаги има и букуци. Но много по-различно отколкото в България, не? Гледам да съм обективен. Да, няма го той нещо, де сме го чули ние на времето, че там не може да се хвърлиш фаса, фърлят си фасовете. Ето виждам тук един букук. Но, нали, очевадно е. Ето още един букук. Очевадно е, че е съвсем различно, че абсолютно всичко се поддържа и е много красиво. Това не е нужда да го казвам, защото той е пред очите ви. Страхотно е. Е, тук, нали, сега аз не съм толкова голям фен на чопърите, обаче тук е място, където да караш такъв мотор. Път да искаш, път и красота и гледки. Единственото нещо, което няма тук, това е море. Или океан, съответно. Но океанския климат не е много подходящ за мотори, защото постоянно е много влажно и постоянно вали. Красотата ти красотата. Красотата. Ето за това съм в чужбина, защото ми е достатъчно да работя. Достатъчно ми е да работя и да живея хубав живот. Не ми трябва нещо, кой знае какво. Аз не искам да съм политик, да съм напраскан така, с така гуша с милиони. Не ми трябва, човек. На мен ми стига да съм работник, да реализирам някаква малка моя мечта и също като детенце да изляза навън и да се радвам на живота. Това ми е достатъчно на мен. Чувствам се щастлив и съм благодарен на Господ за това, че съм здрав. Наистина. Дори и на хората, които не са ми близки, им желая здраве. Нека всеки да е здрав. Нека, в крайна сметка, ако някой заслужава нещо друго, има кой да го реши, това не сме ние. Господ ще го реши това нещо, кой какво заслужава. Ние може да пожелаваме само най-доброто на абсолютно всички хора. За да е мир на нашата глава и за да имаме възможността да се радваме на живота. Защото омразата, тя те отрава. Не заслужаваш това. Никой не заслужава това нещо. Ако ти обаче съзнателно правиш такъв личен избор, то тогава проблема си е твой, пич. Аз избирам да бъда щастлив, избирам да бъда тука, избирам да бъда усмихнат, избирам да работя, избирам да се трудя, избирам да бъда продуктивен, избирам да бъда успешен. Чакай да ви кажа още нещо. Аз съм включил навигация, обаче аз нито знам къде съм в момента, нито знам на къде отивам. Даже ще изключа, изобщо не ме интересува. Аз не знам къде отивам, не знам къде съм и изобщо не ме интересува. Във връзка с това, което говорих преди малко, мисля, че е важно да го отбележим. Навигацията ми беше включена единствено и само ориентировъчно така към тази местност, защото преди 7 дена някъде долу-горе, не знам колко си точно, дойдох тук да си купувам едни гуми, дето се оказаха, че няма стан за моето кола, но както да, идеята ми, че тогава видях тая местност и реших, че ще дойда с мотора. И сега съответно съм тук и просто обикалям, без да знам изобщо на къде отивам, нямам никаква представа. И това е, може би, най-хубавото нещо, което може да ми се случи, да съм с мотор и просто да карам на някъде, без да ме интересува утре какви ангажименти имам, колко е часа, на къде отивам и всякакви такива неважни неща. Подчертавам, неважни неща.
много красиво е, човек. Искам да си купя тук къща. Искам една такава къща. Такава къща искам. Искам голяма хубава къща. И ще я купя някой ден. Защо не? 100% има начин как да стане. Щом един го е направил, значи и друг може да го направи. Късно съм съсетил, сега съм на 40 години вече. Почвам ги с четворката преди няколко дена. На 29 октомври ставах на 40 години. Ако има неща, за които съжалявам, то това е за пропиляното време. Мисля, че с течение на времето това усещане ще се засилва. Пропиляните възможности никога няма да се върнат. Заради това човек трябва да бъде умен и заради това трябва да знае много добре какво иска, защото всяко едно нещо, което се струва, изисква определени усилия, определено време, определени възможности, които ти може и да нямаш в този момент, даже най-вероятно няма да имаш. И най-вече определени умения, които ти със сигурност ще трябва да развиеш. И колкото повече си се устремил към нещо пълноценно, колкото по-пълноценно е то, толкова повече живота ще изисква от тебе да развиваш умения, да инвестираш време, да имаш търпение, да си устойчив на проблеми, защото в дългосрочен план винаги има някакви проблеми. Няма как. Това нещо е живота. В крайна сметка живота е борба. И в живота трябва да инвестираш в себе си, за да можеш да посрещаш проблемите, защото когато ти не можеш да посрещаш проблеми, а проблеми винаги ще има, макар че хората колкото са по-млади, толкова повече си мислят, че всъщност всичко ще се случи както го искат, нищо, че в момента изобщо няма нищо общо с това да се случват нещата, които са замислили, ама там някъде си в бъдещето, някак си магически то ще да стане, защото те така били казали, нали? С времето после разбираш, че всъщност нещата изобщо не са така и започваш да съжаляваш като всеки един човек, че си допуснал някакви грешки, че си бил в някакъв илюзорен свят, в който си представил нещата много погрешно и че си просто си загубеняк. Това е. 80% от тези хора се опитват да претъпят тези емоции с алкохол, наркотици, цигари, с така изграждането на една среда само от такива глупаци като тях, за да може да, нали, едни други да се убеждават, че те всъщност са прави, причините за тяхната несполука е някъде другаде, извън тяхните решения, извън техния вътрешен свят. Той там някъде си проблема и те нямат никакво касателство с това. Просто живота бил такъв. Без да осъзнават хората, че всъщност живота е такъв, какъвто си го създадеш. И смятам, че в момента заобикалящия ми свят е отражение на моя вътрешен свят. Аз смятам, че аз съм тук, защото заслужавам да бъда тук. И смятам, че хората, които са на по-лошо място, те са там, където са, защото заслужават да бъдат там. И смятам, че ако ти искаш да бъдеш на хубаво място, искаш да живееш хубаво, но всъщност в момента нямаш тази възможност, сигурен съм, че ако инвестираш достатъчно в себе си и бъдеш търпелив, всичко ще се случи.